Хупчев след успеха на Берона на ЦСКА 1968, господин Хупчев, честа победа и мнението ви за мача. Мисля, че много важни три точки за нас като отбор, за клуба като цяло, изключително важни три точки. Радостното е, че за мен е в един абсолютно тактически матч, матч, в който другия отбор чакаше само някаква грешка, ние успяхме да излезем победители. Така доста търпеливо си изчакахме положението след червения картон и според мен заслужено взимахме тия три точки. Искам пак да кажа обаче, много важни за клуба, много важни за всички нас тук. Господин Хупчев, имаше доста напрежение на терена, имаше и много картони, които получиха двата отбора. На какво отдавате това напрежение? Вижте, аз подобен въпрос ми зададоха преди една седмица. Аз съвсем честно ви отговарям. Това си е мое мнение. Не искам да ангажирам никой. Аз напрежение не видях. Други са причините за толкова много картони, но не искам да ги коментирам. Но какво значи напрежение? Без напрежение футбол не се играе. Не беше на война. За мен е нормален матч. Казахте изключително важна победа от гледна точка на това. Предполагам, че Берое си гарантира така малко по-спокойни матчове от гледна точка, че няма да бъде замесен в последната четворка, евентуално. Или в аспекта на това, че ви предстоят много трудни матчове с ЦСКА и Лудогорец. От коя гледна точка? И двете неща. И двете неща имах предвид, това, което ме пита, и двете неща имах предвид. Малко по-спокойно вече ще се погледнат някои неща в клуба, които са страшно важни и трябва да се направят. И от друга страна, предвид тежката програма, беше много важно днес. Предполагам, че предвиждате да изиграете контроли в паузата, за да натрупат игрови минути, тези, които по-малко са играли до този момент. Да. Какво сте работите по време на тази пауза? Ще даде, казахте и време, за да обърнете внимание на това, което по-малко до този момент сте имало време да обърнете и нещо по-конкретно? Аз малко не ми се иска да ги коментирам тия нещата, като те са детайли, но общо ще кажа, моето предпочитание беше да направим 4-5 дена така по-здрави тренировки. Предвид състоянието обаче на по-голяма част от футболистите, мисля, че ще бъде много рисковано и след това с другите матчове, които предстоят, тъй че ще се опитаме да нещо средно да направим. Хем малко повече да потренираме, хем и контрола да изиграем. Аз лично първоначално имах друга идея, но риска мисля, че ще бъде много голям. Вашето бъдеще свързано е с Берое след края на сезона, защото много хорошо казаха, че новите разговори за нов договор. Не, не, защото едната страна е чухме и сега е... Не, тук въобще няма никаква дискусия. Моето отношение към Берое се знае много отдавна, новите хора, които са, те го знаят пък още по-добре, тъй че тук въобще никаква дискусия няма. Но това е въпрос на време, но преди всичко е важно клуба как ще реагира и как ще просъществува. Това е най-важното. Другия въобще не го смятайте за проблем. Договор или без договор, или това са подробности. Много пъти, откакто се завърнахте начало на Берое, казахте, че времето работи за Берое. Продължавате ли да виждате това, което твърдите, че нещата се подобряват с всеки изминал матч? Ами ако вземем днешния матч, мисля, че го потвърди, потвърждава тия мои думи, но аз го казвам това от моя гледна точка, от гледна точка на треньорите, тъй като колкото повече време сме с отбора и с футболистите, все по-добре се опознаваме, те все по-добре разбират за какво става въпрос. Но ще се върна на въпроса преди малко. Много от тях, и то важни футболисти, не са в най-добрата си физическа форма, говоря, и за това трябва да внимаваме. Но при всички положения смятам, че времето работи за нас и днешния матч го показва. Благодаря.